Добър вечер! Честито Възкресение Христово! Тази нощ времени увеличения на облачността ще има над западните райони. Температурите утре сутринта ще са между 10 и 15 градуса. През деня над по-голямата част от страната ще е предимно слънчево. Над Западна България ще се развива купеста и купесто дъждовна облачност. След обяд и преди полунощ на отделни места там ще превали и прегърми. Ще се появи слаб в Дунавската равнина и източените райони до умерен вятър. Над планините преди обяд ще е предимно слънчево. Около и след обяд обаче на места в масивите от Западна България ще превали и прегърми. Вятърът ще е слаб до умерен. Утре над западната половина от Балканите ще има краткотрайни превалявания, придружени от гръмотевици. В източните райони от полуострова времето ще е слънчево. Температурите слабо ще се понижат. Краткотрайни превалявания, доста често интензивни и с гръмотевици ще има в Италия, източна Франция, страните от Средна Европа и на отделни места в Германия. Над Западна Франция, южните райони от Британските острови и над по-голямата част от Пиренейския полуостров времето ще е предимно слънчево. Слънчево ще бъде и в Прибалтика, Украина, Беларус и западните райони на Европейска Русия. У нас през следващите дни ще е предимно слънчево. Ще духа умерен вятър от изток-северо-изток. В петък и събота по-значителна облачност ще има над южните райони, където са възможни краткотрайни валежи. Такава е прогнозата за времето. Спокойна вечер!